При ликвидацията, накрая съотношението е следното: активите по принцип са повече от пасивите и накрая остава имущество, което се разпределя между съдружниците и акционерите. И както виждате от картинката, накрая всички са щастливи и доволни – кредитори и съдружници. При несъстоятелността, за съжаление, не е така. Активите по принцип са по-малко от пасивите и не остава никакво имущество за разпределяне между съдружниците и акционерите, като някои или всички кредитори биват частично или изцяло неудовлетворени. При ликвидацията самото производство протича в интерес на съдружниците и акционерите. При несъстоятелността тя се извършва в интерес на кредиторите. Тоест, ликвидацията е насочена за удовлетворяване на интересите на съдружниците и акционерите, а несъстоятелността е насочена към удовлетворяване на интересите на кредиторите. В производството по ликвидация участва единствено и само търговецът. В производството по несъстоятелност участват както търговецът, така и кредиторите. Самият термин ликвидация идва от латински ликвид, течност. Активите на предприятието, които до този момент са били в стабилна форма, те се превръщат в пари. Това се нарича също така осребряване. В началото ликвидаторът изготвя счетоводен баланс, доклад, който пояснява баланса. Също така той изготвя отчет за приходите и разходите, отчет за паричния поток, както и отчет за собствения капитал. В хода на ликвидацията се преустановява начисляването на амортизации, освен в случаите, когато с амортизуемите активи се извършва дейност. По принцип, ликвидатор е длъжен да приключи текущите сделки, да събере вземанията, да осребри имуществото, да удовлетвори кредиторите, както и да разпредели накрая ликвидационния дял между акционерите и съдружниците. В случай, че някой от кредиторите не е пропуснал срока, 6-месечния срок да предяви вземанията си, те не се погасяват, а ликвидаторът е длъжен да ги задели по банкова сметка. В производство по несъстоятелността ръководен орган е съда, а синдика се явява нещо като негов помощник. Тук ще се спреме на показателите на несъстоятелността. Тя започва с подаване на молба от длъжник или кредитор, съответно ликвидатор, за откриване на производство по несъстоятелност. Тя се подава до окръжния съд и освен от длъжника, кредитора или ликвидатора, може да се подаде от Национална агенция за приходите, когато длъжникът има публични задължения. Тоест, ако кредитора не е особено внимателен и не следи в търговския регистър какво се случва с длъжника му, може да се загуби вземането. Обикновено, когато се инициира производството от длъжник, целта е именно това – кредиторът да пропусне да предяви вземането си.